Скъпи партньори, приятели! Към края на изминалата година ние от екипа на iRacking искаме да ви благодарим. Да ви благодарим за доверието. Да ви благодарим за търпението, да ви благодарим за разговорите, за коректива. Да ви благодарим, че работим заедно. Пожелаваме ви светли празници, които да прекарате с близките вам хора. Ние от iRacking през следващата година ще работим така, както работихме и до сега. Отговорно и честно. И винаги с личен акцент и отношение. Благодарим ви, че ни се доверихте и че сме заедно.